Това ли е събитието за една държава, че един депутат е дошъл на работа за 2 години? Идете си питайте тези, които говориха за конституция, за спазване, за правов ред. Те да ви обяснят защо е тук. Е, че ние сме всеки ден тук. Толкова утре ви се пак като политически ход определен. Вече ще спрете с всякакви спекулации. Пъче. Вече е вид. БСП. Пръщите на Дуга. Пръщите на Дуга. Синята коалиция. И Румен Христов прочитат на Дуга. Той идва да каже, че е срещу мен. По-ясен знак от това